Първо искам да благодаря на младежи ГЕРБ, защото това е тяхна инициатива от 2007 година, когато за първи път участвахме на европейския вод. И мисля, че това, което правят те като една гражданска инициатива, смятам, че трябва действително да се замислим за младите хора и да направим политики, ние политиците, за да могат те да останат в България. Колко подписа събрахте? Общо сме събрали от всичките структури над 40 000. 41 000 са подписите, които постъпиха в централата по указанията, които бяха изпратени. Но за първите 24 часа те бяха, знаете, 24 000. Но по изискването на Централната избирателна комисия и електронният носител, който трябва да бъде попълнен с данните за всички тези подписи, е 9999. Така че сме изпълнили изискванията на ЦИК и затова сме представили подписи, които са в съответствие на техните указания. 9999. Дали сте вече с листите? Моля? С листите вече имате ли яснота за водата? Яснота. Имаме за листите. Знаете, че ние сме единствената партия, която първа направи своите общински и областни събрания. Номинациите приключиха преди две седмици. В момента просто се прави финализиране на листите и разбира се, последната дума ще бъде на председателя на партията, но това ще бъде при обсъждане, което ще бъде на изпълнителната комисия. Предполагам, че до 20-25 ще бъдем готови. ГЕРБ, участвайки в избори от 2007 година, винаги се е регистрирала първи и винаги е побеждавала и е получавала най-добрият резултат. Но тези избори са малко по-различни от всички останали. Защото ако 2009, когато участвахме за първи път в парламентарните избори, ние се борихме за управление. Знаете, че получихме доверието на българските граждани, имахме 117 депутата. Днес вече нашите амбиции са много по-големи. Ние се борим за първи резултат, но с голяма разлика и с депутати над 121. Разбира се, ние пожелаваме успех на всички партии, които ще участват в тези избори и нека всяка една от партиите да участва с позитивни послания, с градивни политики и разбира се, с реалистични послания, които действително да бъдат реалистични за изпълнение. Защото българските граждани се нападиха от популистски обещания, които обаче в последствие се виждаше, че нямаше как да бъдат изпълнявани. И затова днес сме на прага на предсрочните парламентарни избори, точно заради тези популистски послания, които бяха в кампанията 2013. ГЕРБ заложи и ще заложи на тази кампания само единствено на реалистични политики, на реалистични послания и затова нашият слоган е Стабилна България, време.